Пореден успех за България в спорта, но този път в кикбокса. Нашите състезатели направиха истински фурор на състезанието, като завоюваха почти всички златни медали. Сега и общия план на студиото може да покаже всички тези награди, които точно тези хора завоюваха с своите битки. Точно така, какъв успех само. Сега при нас са двама от медалистите, трикратната световна шампионка Калина Бояджиева и Кирил Илиев, който също спечели световната титла и един бронзов медал. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Ние останахме изумени, когато видяхме всички тези купи, които ни носите и медали. Не са всичко, нали? Не е всичко това. Не, има още медали, които ще видите утре. Кажете ни сега, колко важно са тези награди? Наистина изглежда много внушително и хубаво, но какво стои зад тази награда, Калина? Ами, има доста тренировки, доста усилия хвърлени. Но аз просто съм много благодарна, че имах възможността да работя с тези треньори, които винаги изкарват най-доброто от мен и благодаря на тях аз успях да взема три първи места. Казва ти детето чудо, ставайки първата българка с три световни титли от едно състезание в дебюта при жените, нали така? Точно така. До сега не се е случвало една жена да се прибере с три първи места от световно първенство. Имаше ли място в куфъра? Да, извинявай. Ами, имах нужда от помощ, за да ги пренеса. Нямаше как да влязат в куфъра. Кирил, при теб също може да се похвалиш и ти с световна титула, с бронзов медал. Трудно ли беше спечелването? О, да, определено беше доста трудно. Особено при нас е така допълнителна трудност. Добавя това, че когато играем по няколко стила, това е все едно си на няколко състезания в едно. И в един ден те събират да играят повече срещи от състезателите, които играят, нали, в една категория, което добавя допълнителна трудност. Сега може ли да ни обясните малко повече за тези стилове, защото ние с Виктор не сме много на ти с стиловете в кикбокса, да ни разкажете малко за какви са тези стилове, в които вие се състезавате? Аз започвам с стил, в който той не играе. Той се води най-лекия стил, който е point fighting. И когато има ситуация и някой направи точка, срещата се спира, съдиите отсъждат за кого е тази точка и пак се пуска играта. Докато в другите два стила няма стоп, там е малко по-забързано, има доста размяна на удари и се води по-близко до играта на ринг, което съответно е light contact и kick white. Вие имате и заедно победа, нали така, ако не се лъжа? По двойки общо взето имате двойни победи. Отборното, да, където Кали играе, заедно с още три момичета, то се разделя на мъжко и на женско отборно. Не сме заедно. Точно там предвид, нали, че имате отборни победи като в екипи. Не е, нали, вие заедно на ринга, но като в при мъже и жени. Да. Но пък това, което ни споменахте малко преди да започне разговора ни в ефир, е, че и двамата състезавате в кикбокс и тайкондо. Нали така? Така е, да. Има два вида тайкондо и аз се състезавам в олимпийската версия, която е WTF. И също заедно с кикбокса успявам да съчетая двата спорта. Аз се състезавам в ITF версията. Също успявам да съчетая двата спорта. Лятото успях да завоювам още една световна титла, този път по тайкондо, в Астана, Казахстан. Очевидно добре ви се получава с всички тези медали, които сте ни донесли. Калина, при теб как се случи това да се занимаваш с кикбокс? Малко е нетипично за една дама да се занимава с такъв спорт. Така е, съгласявам се, но още от първи клас аз имах много енергия за каквито и да е спортове. И в училището аз имах възможност да тренирам различни неща. И аз опитах да се запиша на кикбокс. Още от съвсем първия ден, когато имах възможност. И с много игри, с много забавление, ме грабна още като спорт от самото начало. И така вече стават 11 години. Кириле, при теб как стана? Аз първоначално тренирам тайкондо, вече 18 години. След това исках да добавя нещо ново в ежедневието си и така започнах с кикбокса, който ме грабна изведнъж и привлече вниманието ми. Така че да не мога да спра да се състезавам и в двата спорта и двете да са ми супер интересни и да правя всичко така, че да мога да ги комбинирам. Има ли жажда за още медали и още медали в крайна сметка, понеже не знам къде ги държите вече? Със сигурност. Има, целите са доста високи. Аз имам мечта, която е да отида на Олимпиада и да се прибера с златен медал.
и ще може да се опитам да си изпълня до година или съответно 2028 в Лос-Анджелес, когато вече ще бъда на 22 години, което се казва златна възраст за това. Аз съм изумена за това колко опит имате зад гърба си, но да ни кажете как се подготвяте за едно такова сериозно състезание, сега като световното. Сигурна съм, че за Олимпиадата подготовката ще бъде още по-жесток. Но как се подготвяте? Кирил, първо към теб. Подготовката тече в няколко цикъла, като съответно зависимост според това колко близко е състезанието, се променя вида тренировки, променят и се... Целият начин на живот се променя като цяло, според зависимост колко повече се приближава състезанието. Режимът е тотално различен, нали? Да, като цяло изисква доста лишения, доста усилия от мен, от моите треньори, доста лишения от близките и приятелите ми, защото... Личното време. Да, живота ти е спорт. По колко време на ден тренирате? И всеки ден? Всеки ден? Почивка? Може и в неделя, всеки ден. Основно от понеделник до петък, нали, както той каза, колко е близо състезанието, зависи от колко трябва да се натоварваме. И плана в най-тежката част, всеки ден по два пъти или в периодите, в които има по-равномерно, имаш само няколко дена по две тренировки и те са различни, съответно дали трябва да е физическа подготовка или повече спаринг и техническа. Добре, вие сте млади хора, не ви ли тежат понякога тези тренировки и не си ли казвате ми, не, не искаме днес да ходим на тренировка, искаме тази вечер да отидем, например, на дискотека. Правите ли такива компромиси? Не, компромиси не се правят. Иначе нямаше как да се преверем с тези титли. Ако някой прави компромиси, съответно може би няма да успее да постигне тези резултати. Но единствено на празниците може да се отпуснеш. Само празниците идват в коледните празници, така че ще имате време и предполагаме и за малка почивка. Какво предстои сега на първо време бързо да ни кажете? Ами за мен до година предстои олимпийска квалификация по тайкондо, която ще се проведе тук в София. Още началото на март ще имам възможност да се боря, да се класирам на Олимпиадата 2024. Ние ти го пожелаваме на теб. На средата на декември предстои Пловдив Open. Много хубаво състезание по кикбокс в Пловдив. След това април месец ми предстои европейско по тайкондо в Словения. Еми, пожелаваме успех и общо взето все повече и повече медали. Много ви благодаря, че бяхте тук. Утре ще продължим, защото има още медалисти, които в крайна сметка заслужават нашето внимание.